На площада в един град имало голям фонтан и един младеж решил да препечелва малко пари, отишъл там, събул си гащите и сложил една табелка отпред, на която пишела 20 лева и ще погледнеш. И сега минала една дама, видяла табелката и си казала, що да не погледна, нали? Дала 20 лева на младежа, погледнала, след това му била благодарила, била останала много очарована, въобще не си дала парите за глупости и продължила напред. Пристига втора дама, гледа табелката, вика, аз 20 лева къде не съм ги дала? Толкова пари съм дала за глупости, дала 20 лева на младежа, погледнала, след което и тя му благодарила, станала много доволна, била дала парите си за нещо хубаво и така нататък. И сега минава трета дама и тя, браво, нали, хубава, надарена работа, евала, нали, благодаря ви за което. Продължила си по пътя, обаче след малко размислила и се върнала при младежа и казала, виж сега, аз ти давах 20 лева да погледна, колко ще ми струва, нали, да го пробвам за един път само. Младежа се усмихнал и казал, жено, той ако можеше да върши работа, мислиш ли, че щеше да проси?